Виждате ли ги? Подскачат по матрака ви, страдате от непоносим сърбеж? Събуждате се през нощта с мазна кожа, косопът и акне по гърба. Вашето легло може да се е превърнало в развъдник на акари, които се размножават бързо дори при ежедневно почистване. Опитайте тези сешета с камфор. Те са 100% ефективни в отблъскването на акари. Поставете ги в спалното бельо на дивана и тъмния гардероб, оставяйки свеж флорален аромат. Ще харесате този аромат, който всяко момиче обожава. Гардеробът ви ще ухае прекрасно. Поставете ги в спалнята си, за да предотвратите ефективно влагата. Сладкият флорален аромат предотвратява развитието на мухъл и влага и отблъсква миризми и насекоми. Приятен, деликатен аромат, свеж и елегантен, излъчващ класически чар. Купете сега, налични са ограничени количества, толкова добър продукт на толкова страхотна цена, че определено няма да искате да го върнете. Абсолютно си струва да го купите. Дрехите в гардероба са мухлесали, а приятелите се оплакват от миризмата на мухъл. Камфорът е необходим за предпазване на дрехите от молци и миризми, когато ги съхранявате за смяната на сезоните. Тази новоподобрена формула без мирис, индивидуално опакувана, оставя дрехите с дълготраен, свеж аромат, като парфюм. Запазете дрехите си свежи по време на смяната на сезоните. Страхотна цена. 48 листа в опаковка, насладете се на свежест веднага щома отворите. Ефективно предотвратява развитието на молци, мухъл и гъбички, елиминирайки миризмите от гардероби, обувки и рафтове за книги. Щракнете върху връзката подолу, необходим продукт за лятото. Предотвратява развитието на мухъл върху съхраняваните вещи, освежава дрехите и защитава спалното бельо. Подходящ за всяка влажна среда. Запазете целия си дом свеж и защитете дрехите си, изпитайте го сега.